Comprejte mi. Издишай. Пара. Много ми е драго. Къде да те знам? Да. Да. Вие сте си го поканили. Ете. Ще го дадеш ли? О, ми сме се обадиха от църквата. Вижте се, дето тук, защото после Няма по-лой нищо, моли на просто гробища, да. Айде, ще влезе. Айде, влезе. Той има още някакви, да. То би чакай, рано, рано. Ама ще ви сипиш. Мерси, мерси. Дай ще. Какви апарати, камери? Всичко е. Виж апарата. Къде е апарата? Добро. Го правите. Може аз продължавам да изключвам нещо. Ай, бягай. Дай. Давай. Да. Името е И бекграунд има. Кой да усмихне? Къде отиде Никол? Бягат някъде там. Тия двете